моите първи родини. О, как се мило либе, о, мъжи, не ми е мила майка ти, ни твоите васке комши, ни твоите първи. Приятели, добра среща! Приятни и мелодични песни ще звучат днес в Иденашенската музика. Започнахме с една такава, изпята от младия певец Стоян Петков. Още такива хубави, приятни и мелодични песни ще ни представи и певицата Вили Рай. Танцорите са професионален фолклорен ансамбъл Български ритми. Сега продължаваме с една много красива песен на известния композитор Димитър Янев с нова версия, представена от Стоян Петков. Стар мерак. Yeah.
Слушай, мили сине, стара си майка. Нигде нема, нигде нема лек за мерака. От мерак се боледува, не се умира. Душа ке излезе сине, мерак остава. Младият певец Стоян Петков в Иденашенската музика. Отново гост. Добре дошъл. Добре заварил. Удоволствието е изцяло мое. Радвам се, когато гостуваш в нашето предаване с нови, интересни, различни песни. Да се върнем назад във времето. Обичаме да го правим не за друго, защото това показва нашите корени. Дарбата, таланта, кой я откри, сам ли я откри, някой помогна. В моето семейство нямаме музиканти, аз много пъти съм го казвал. Малко е трудно човек да говори за себе си, че нали съм аз самороден талант или по някакъв начин съм демонстрирал и показвал своите влечения и желания да се занимавам с български фолклор. Това се случи още в най-ранна детска възраст, в къщи. Винаги се слушала народна музика. Българският фолклор е бил на почет. Слушали сме от старите записи сватбарските. От нашия край имам много известни оркестри, например като Козарите, които съм слушал. Моята леля, която поздравявам от вашия ефир, им пази много грамофонни плочи, които Балкан Тон издаваше на времето на много имени и големи светила в нашия български фолклор. Първият учител обаче, първият човек, който наистина откри твоята дарба, който те насочи или ти помогна да разбереш, че музиката е нещото, което те вдъхновява? Може би първият човек, така, който ми показа правилната посока и това, че аз вървя по правилния път, занимавайки се с българска народна музика, това беше моята леля. И тя беше инициатора и ми казваше: браво, супер, продължавай да се занимаваш с български фолклор, защото има много хубави песни, които трябва да бъдат изпяти. Тя даже ми даваше и песни, изваждаше ми текстове в началото на Тодор Кожухаров, който всички знаят, то вече е публична тайна, че аз страшно много харесвам. Това бяха първите песни на Тодор Кожухаров, които съм пеел. И така. С течение на времето, наистина, любовта, нали знаеш, прераства вече в нещо по-голямо, което едно малко дете иска да всъщност материализира в своя мечта. И ето, че години по-късно тази мечта е факт. Ти си от Ямбол, роден си в Ямбол. Нормално е тракийската музика да е в сърцето ти, но така имаш и предпочитания към другите фолклорни области. Пееш песни и от Пиринския край или македонските песни. С тракийски песни наистина ли започна, след това македонските или бяха тези популярните, които сме слушали от големите майстори на българския фолклор? Ами в началото, в моя така гимназиален период, благодаря на моята учителка Ирина Желева, тя започна да ме учи. Първите песни, които учих, бяха на Борис Машалов. Малко по-късно аз... Голяма летва. Борис Машалов абсолютно е един от най-големите майстори в българския фолклор с едни песни, които са с огромен диапазон.
така е, да. Е, естествено, аз пак казвам, нямам претенциите, че съм се справил добре. Просто в началото ги пеех тези песни вкъщи. Малко по-късно продължих да пея песните на Тодор Кожухаров, на Денислав Кехайов, техните прекрасни дуети и песни, които страшно много харесвам. Но моята учителка в гимназиалния период, първите песни, на които ме учеше, бяха на Вълкана Стоянова. Лека и пръст, тъй като в нашия край това е един ежегоден фестивал за млади таланти от музикалното училище в Котел и тези, които учихме в музикална паралелка в Ямбол, ходихме да се изявяваме всяка година. Фестивал Мараш пее. И аз съм много щастлив, че съм един от хората, които приживе имаха възможност да се запознаят лично с Вълкана Стоянова, светла и памет. И... голям човек, голяма певица, много сладкодумна, оставила незаличима следа в българския фолклор. Не напразно и наричат еталон за българския фолклор. Познатите или непознатите песните провокират сега, в днешно време, като вече млад, но все пак утвърден певец. Певец, който наистина е приел пеенето и народната музика за своя мисия. Ако трябва да бъда честен, познатите песни ми харесват до толкова, защото слушаш различната вокална енергия, интерпретация, която носи всяко едно изпълнение на всеки версия. Един изпълнител. Версия, да. Да. Това ми е интересно да слушам и така да се сверявам часовника как и по какъв начин с днешна дата тези песни звучат в публичното пространство. Дали звучат по-модерно, по-комерциално, по-автентично или по-старовремски. Но по-непознатите песни пък там е голямо предизвикателство, защото това е един вид истинската школа за българските изпълнители, особено за младите, които искат да се занимават с народна музика. Там може да откриеш наистина тази душа и чистота, с която народните изпълнители са ги записвали на времето и можеш наистина да научиш страшно много. Какво мислиш за кича, пошлостта в българския фолклор? Ти активно се занимаваш в тази сфера, имаш поглед върху много сега популярни изпълнители, познаваш много от онова златно поколение в българския фолклор. Кажи ми, границата между пошлост, кич, кое харесваш, кое не харесваш в това, което се прави днес? В никакъв случай, на първо място, никога не съм се изживявал на капацитет или на авторитет, който да твоето дава оценка. Мнение, или... да, знаеш ли, работя с страшно много изпълнители и понякога приемат за чиста монета моето мнение, тъй като аз съм и музикален редактор на телевизията, в която работя. И те приемат за чиста монета това, което казвам и може би ще има сърдити и обидени, ако тръгна наистина да бъда малко по-директен и така по-груб в изказа си спрямо това, което се случва в българския фолклор в момента. Кичи пошлост присъстват и с днешна дата. Аз не го одобрявам това, но как да ти кажа, всеки сам приема за себе си по какъв начин да достигне до българската публика и може би единствено българският зрител и слушател, те ще дадат своята оценка и своето мнение и дали ще одобрят това, което виждат на телевизионния екран. Най-важното е, знаеш ли, да запазим уникалния български вокален стил, а формата, опаковката, облика, новата дреха, ако използваме една такава метафора на българския фолклор, тя трябва да се развива. Фолклора не може да остане в 70-те години на 20 век или преди това и не трябва да оставя. Но въпросът е да запазим онази ярка българска индивидуалност като вокален стил, майсторски стил на пеене и той да ни отличава в света. Това е нашата визитна картичка. А не да го пеем ала еди какво си. Не мислиш ли? Има доста разминаване и доста са размити понятията в последните години в българския фолклор, специално с постановъчния начин на пеене, звукоизвличането, орнаментирането, всеки как, по какъв начин да запази този общо приятие, строгия стил на автентичното звучение на народното пеене. Музиката, която да предлага. Много голямо размиване идва от точно това, че като че ли българските музиканти, особено младото подрастващо поколение, мислят, че е много лесно да пееш народна музика, тъй като някои изпълнители представят под различна форма обичани такива песни и се изкривява понятието, че това е действително народно пеене и така трябва да се пее дадена песен. И това заблуждава много голяма част от хората и точно там се къса нишката и се губи връзката. Аз си мисля, че точно тук обаче е нашата мисия, твоята, нашата, да показваме образците, които наистина носят онзи уникален фолклорен заряд, музикален, вокален заряд в българската музика и да се запази именно тази традиция. Пожелавам ти винаги да си така оптимистично настроен, винаги да ни представяш нови неща, дали са
познати, дали са някакви нови. И студиото на Нашенската музика винаги е гостоприемно и отворено за твоите нови проекти, песни, които ще изпееш. Благодаря ти. Продължаваме с следващото изпълнение. Само да ни кажеш, в горите на Македония, каква е тази песен? Точно тук говорихме за различните стилове. В горите на Македония, автентична, обичана македонска песен, емблематична от Пиринска Македония. Стоян Петков.
последното изпълнение, уважаеми зрители, на Стоян Петков в днешното ни предаване е една стара, обичана, красива тракийска песен. Гледай ме, гледай! Сега е ред и на вторият ни гост, Вили Рай, която гостува за пръв път в иденашенската музика. Никой друг, никой друг, вече сме на пене.
чаши вино с приятели в рождени дни. В грях и радост живота мина. Златно време любовта е и колелото се върти. Златно време е дошло и се бръв косите ми. Златен жар е в моето сърце. Аз ти чаках цял живот, аз сънувах само теб. Никой друг, никой друг, вече сме на 50. Златно време е дошло и се бръв косите ми. Златен жар е в моето сърце. Аз ти чаках цял живот, аз сънувах само теб. Ой, живот! Вили Рай, уважаеми зрители, гостува в Иденашенската музика за първи път със своите различни и емоционални песни. Вили Рай, това псевдоним ли е? Вили Рай е... Аз за пръв път, може би, реших твърдо, че най-човека, който искам и който най-много обичам, това е Райко, моя син. И когато в Сърбия започна моята кариера да се развива малко повече, много трудно беше Миливоевич, Милоевич. Накрая реших, че Вили и Райко, Вили Рай, а Рай е слънце, някак си поне Райко прекрасно е слънце. И, така, и ще че, запомня. И така, така се лепна, че просто и там, и тук хората бързо го така възприеха. И аз самата себе си се чувствам комфортно в това име. Кой откри твоята дарба да пееш, гласа ти? Началото, така, детството. Това е... Аз се роди... Не се всички казват така, но аз наистина много малка пропях. И вкъщи... Е, той е така, от дете да, личи това. Да, вкъщи имах Бухемската къща, която винаги всяка една вечеря свършваше с песни. И се вадеше старото акордионче. Аз знаех малко да свиря, но с акордиончето аз пеех песнички още от съвсем малка. Слагаха ме на стола, така завършваше вечерята с гостите, защото детето беше пеещо. И знаеш ли коя е първата песен, която никога не съм казвала? Представи си, аз завърших и поп, и джаз, и дрън-дрън, но първата ми песен е Градил Илия Килия, любимата на татко. Ама тази песен някога беше страшно популярна, обичана. Не звучеше много по радиото, но Балкан Тон я беше издал. Да. В онези една прекрасна певица от радиоансамбъла Василка Иванова я пееше. И с страхотен аранжимент. И много хората много я харесваха. Така, тя е много хубава песен. Даже тя ми се е иска... много мелодична, кантиленна. Да, даже ми се иска. Не знам колко много е изпята, защото всичко е изпято. Но ми се иска, ако си сложа народна, защото аз не посягам много към народните песни. Не защото не ги обичам, смятам, че за това трябва школа. Да, но твоите песни са авторски и те са на фолклорна основа. Да. Но преди това, този преход, ти каза, че си учила поп и джаз пеене, интереса към етномузиката и музиката на фолклорна основа... Еми, българското е? Завидях. Отидах на един концерт на Брегович в Белград и като видях как с моята музика от малка в Белград аз живея. Доста години бях там, там започна моята кариера някакси, като видях този страхот, тази енергия, която излъчваха българките. Като видях какво може да се направи. И колко много направи български мотиви, ама как направени? Как ги е умешал, как ги е откраднал хубаво този човек? И казах, ама това толкова въздействащо е, толкова е красиво. Аз мога ли? И така се роди първата ми, втората ми, третата ми. С душа и сърце, знаеш ли защо? В провинцията всички малки момиченца, които растат, гледат булката в неделя, когато се жени, защото има хоро. И духовата музика гърми. Това е един от най-емоционалните мигове, да излезеш с духовата музика. Особено така в Северна България. Да, ти си да от Етрополя, да, нали? Да, съм от малкото хубаво градче. Така, и там е много силна тази традиция. Да, и духовите музики са добри. Особено те. Да, и така, с този тъпън, така, това е любовта ми към... Това е тази емоция, не мога да я забравя. Особено пролетно време, липите, булката, децата тичайки там около нея, тая суматоха. Това е голяма емоция. Най-много тя се вижда, когато отидеш в чужбина. За всички хора, които живеят там, аз съм сигурна, че тези детски спомени
Абсолютно съм сигурна, че започва с мириса, който е трева, зелена. Да, и те зелена. Се проявяват в един момент в творчеството на всеки певец. Да. Кажи ми, какви трябва да бъдат авторските песни на фолклорна основа за теб? Първо трябва да бъдат много искрени, след това да умееш да говориш с... да влезеш в духа на бабата, на твоята баба, на твоя дядо, на планината, на слънцето, на хубавия залез. Да почувстваш наистина, че имаш с прости думички. Аз сънувам песните си, така всички мои приятели. Аз ставам с... Не съм гениална, но ставам с текст и музика. През нощта я сънувам, ставам леко, сглобявам и тя се получава. Връщам се в едно време, което на мен лично ми липсва. Аз съм романтик, страхотен. И мисля, че на това време, което е пълно с техника, ми липсва този мирис на и този говор на земя, на плодове, на слънце, на малки думи казани за това, сълзите, за любовта. Това, което може би от скромност пропускаш да кажеш, е, поне аз така го усещаме, че твоите песни са на българска основа. Абсолютно. Те не приличат на нещо от тук, от там, взето, взаимствано от съседи. Не. Те са усеща тотално. Се българската музикална и фолклорна основа. Инспирирана. Просто много я обичам. И този дух, който носа, тези ритми, които чувствам, не мога, дори не съм смела да изпея нещо много-много народно, но се опитвам и все по-добра ставам, защото ми харесва и всичко българско, което е старо, много ми харесва. Често се появяваш и на фестивала Пирин Фолк. Какво е този фестивал като форум, като изява за певците? За мен е много, аз винаги съм казвала, за мен е откриване. Аз там почти мога да кажа, че в България отворих нова врата. И много благодаря на този фестивал и на организаторите на този фестивал, защото аз получих няколко награди и станах любимка по някакъв начин по-особена, защото моята школа не е школа. Тя е едно искрено излизане на сцената с пълно сърце, така както бих искала, без да очаквам нищо. Хората го усещат. На мен страшно ми липсва живата сцена, сигурно и на теб, на защото ние нямаме жива и това си представи пред тези хора да застанеш на една истинска сцена с публика. И нова година посрещна в Истанбул, имаше участие там, сериозна музикална изява. Разкажи нещо за това, как посрещат там, теб как те приеха, с какво участва, какво представи, какво беше по-различното. Те имат много силни традиции там. Те имат силни традиции. Най-интересното, че аз сама се чудя защо избраха това балканско шоу. Наричат ме балканска певица, тъй като много хора гостуват от Сърбия, от Босна, от Херцеговина, от Македония, от България, Русия. И те имат такива големи хотели. И искат да имат и ориентална тяхна музика и да представят една певица, която може да изпее. Аз наистина пея малко и стара сръбска музика, малко популярна наша и завършвам с моите български хора, които много ги познават и ги обичат и все повече. Бях поканена лятото, след това втори, трети и сега новата година бях на един кораб и както се слушаше такава модерна музика във втората част. Първата, цялата част пляскаха като на концерт. Аз много-много съм доволна, ако ме слушат или ме виждат. Много благодаря и много съм доволна от тези участия. Какво е фолклора, българския фолклор, стария български фолклор, за теб като една благодатна основа за авторство, за авторска музика? Това е хляба. Ако ти не чувстваш народната музика, ако не усещаш мириса и ритмите фолклорни, които са стари, ти не можеш нищо да измъкнеш. А не можем да повтаряме едно и също. Има много певци нови, които пеят все по-красиви песни, по-красиво пеят народната музика, но това е песента, която баба ми, която ние знаем. Така, това е класиката, да, това е, но трябва класика. Да има и нещо ново. Винаги харесвам някакъв мотив, който оттам малко да си го обработя, да почувствам как би го казала баба, как би звучало и да носи емоция. Обязателно енергията и емоцията, която нашите стари времена са имали. И фолклора за мен е хляба изобщо на нашата музика. Не е тайна, че аз винаги съм казвала, защото съм пътувала и съм пяла. Когато аз изпея една песен, някаква страшно популярна на някаква голяма певица западна, никога не мога да я изпея толкова добре, както тя ще се изпее, така когато аз изпея притури се планината на една сватба в Англия или когато изпях Златно време или Мелниш кубава мома, те чувстват този ритъм, нещо чудно, екзотично. Различното, което ние носим като българи. Затова ми харесва.
женена си за англичанин. Да. С какво го спечели? Не само то, ясно, че с твоя чар, но и с музиката ли? Знаеш ли, и го доведе тук, този така, човек ли? Тук живее в Етрополе и с мрежичката ходи за хляб и поздравява всички баби, всички хора там. И много харесва този наш, както казва той, натурален живот. В провинцията наистина птичките ще се чуят кокошките на цеца, ще мине по улицата някоя коза, може би, в края и така. Това не се среща толкова често в Англия, освен специално да са си го направили. Но Клиф, когато пея, ако щеш ми вярва, Даниеле, той плаче понякога от емоции. Той сега е тук в студиото, заедно с теб. Нашите зрители не го виждат, зад нас е. Да, срещу теб, зад мен. Да. Така, той знае това... всичко. Той знае, че аз трябва да бързам, че трябва да се приготвям. Че така, но когато пея за него, той разказва наистина хубави неща и чувства тая емоция. Не го спечелих. Дойде в живота ми е така. Нещата хубавите се случват не когато ги искаме, когато... По банален начин те попитах, но нищо. И към края, какви предизвикателства стоят пред съвременния певец, музикант, творец изобщо? За те са много, но най-сложните. Всичко, за мен, ако трябва да обърна малко въпроса ти, това е да се обърнем към фолклора. И не само в фолкотеките да играем как са краката ни, защото това е популярно и е хубаво и тези хора, които се учат, а и авторите, които много добре знаят музика, да правят нещо интересно, да я развиват, младите певци да се връщат назад, да слушат, да оглеждат колко е хубава. Аз винаги казвам, знаеш, че имам ученици малко и винаги им казвам, вие пеете по-добре западна музика, изпей ми една народна песен. Много трудно става. Нашата песен изобщо не е лесна. Ние сме толкова екзотични и красиви в нашия фолклор, че пък ето, просто трябва да бъдем горди. Прекрасни насоки правиш към най-стойностното, стилното, различното в тази музика. Така е. Към така твоите ученици като послания, е, като уроци. Дано да чуе това. Благодаря ти, прекрасен събеседник. Много си, да ти знаеш. Благодаря, че... И на серия екип много благодаря, че ме поканихте. Обичам. И ние ти благодарим сега. Благодаря. Още една красива песен на Вили Рай, уважаеми зрители. Po tebe, če srce mi bije, da sem tvoje to libe, če ne radim.
че меракът ми е пусто, либе, по тебе, че сърце ми бие, дал съм твоето, либе. Че меракът ми е пусто, либе, по тебе, че сърце ми бие за тебе. Че сърце ми бие за тебе. Че сърце ми бие за тебе. Очарователна и различна е Вили Рай, а сега ще чуем една от нейните емблематични песни – «Златно време». Да чуем още една авторска песен на Вили Рай. Българи добри, музиката и текстът са нейни, а аранжиментът е на Иван Йосифов. Thank you.
уважаеми зрители, през месец януари тази година голямата певица на Родопите и на България, Валя Балканска, навърши 80 години. От името на екипа на Иденашенската музика пожелаваме на Валя Балканска много здраве, творческо дълголетие и още, разбира се, много песни. Нейният творчески път е свързан с ансамбъл Родопа, с много турнета България и по света, с много записи, с много филми и, разбира се, с една песен, излела Делю Хайдутин, която лети на Voyager 2, като послание към извънземните цивилизации. Песен селектирана от Карл Сейган много отдавна. Още веднъж честит юбилей на Валя Балканска и, разбира се, нейната космическа песен «Излеле Делю Хайдути». Thank you.